Здравейте хора, добре дошли в чисто новия ми YouTube канал. Казвам се Кръстю. Естествено съм фотограф и видеограф, както си прилича още от интрото на клипа. Занимавам се с снимки от 8 години и с видео от 3. YouTube канала го създадох с цел да си подобря естествено уменията за видеозаснемане, защото знам, че може още. Естествено се запозная с нови хора, да се излизам от зоната на комфорт, да показвам труда и работата, които върша по такива места. В момента се намираме в Сентериалски езера. Специално реших да дойда до тук, за да може да запиша красотата на това място и да ви покажа какво се случва. Забавлявайте се, добре дошли в канала, абонирайте се. Няма какво друго да кажа. Ако ви е харесал, лайк, нека да започва приключението. Малко объркахме пътя. Ай, Юли. Опря. Не ви здравей. Ти ще яда. Заповядайте. Тук, ако се чудите, може някой да ви ударе на магистрата, трябва да са много внимателни как карате. Не е добре положението. Да, и имаме баскас. Която баскас казва V-Power. Не е спонсорен клипа, естествено. Но V-Power, ако има нещо, искате реклама. Точно. Его и най-стабилния. Жорката. Да, и тези, които не ме познават, това е ваша грешка. За тези, които ме познават, съжалявам. Пак е грешка. Между другото, за всеки, който гледате, че в този момент днес каква дата е? 19. Свободен съм. Юли, за YouTube клипа. Сега, хора, този човек тук ще ни обясни как се използва лифт. Значи, като в кутия се затваряме, хващаме отгоре, цак, и после няма мърдане. А Григи го е страх тук. Защо? Не мога да разбера. Ама ще се пусне, няма какво да кажа. Няма избор, викаш. Абсолютно. Защото няма кой да се кадери с тия джипове глупости. А и станат много по-хубави кадри с лифта. Точно. Стигнахме официално до лифта. Май няма да стигнем до лифта всъщност. Що? Иска да се върнем заради опашката. Стигаме. Че колко опашка има напред? Ще дигна телефона да спиш. Я давай. Хора, и това майко. Толкова опашката. Видяхте за какво става въпрос, опашката е да. Аре, давайте наобратно. Какво чакаме? Тръгваме наобратно, не знам защо, ама... Ще фанем другата пътека, където с онази И всъщност, в крайна сметка, ще ходим час и половина, така ли? Да. Тук ми предлага да вземем снимки от интернет за лифта. Не! Що ме по трудния път, ще бъде по трудния път. Точка по въпроса. Ще бъде интересно. Хора, стигнахме до някаква почивна база и хижа зелени лак, нали? Да. Което е това там. Нещо пише. Питай ги тия бандяги. Мисля, че... Да, от тук нататък е пътеката. Така че забавлението почва. Та, Юлка, да си поговорим с теб малко за защо трябва да се използват ND филтри. Ти ще ми обясниш. Ти си тук лектора. Защо аз да съм лектора? С много голям интерес ще слушам. Имаш повече опит, бих казал. Шапката. Представям ви господин Цвете. На тебе си сива повече. Какво събираме в момента, господин Цвете? Какви са тия цвета? Билки за чай. Сигурен ли си? Я да видим. Сега, какви са точно тия билки? Значи имаме смрадлика. Това знам, че е това. Смрадлика. Да, и аз това го знам, че е смрадлика. Това е някакъв слънчоглед. Не, няма идея всъщност какво правим тук, ако трябва да сме честни.
Първият урок, докато вървиме по тази стръмна пътека. За... Тя по легата пътеката, няма проблеми. Да. Да ще си говорим за ND филтрите, защо са така задължителни, не точно, но препоръчителни. Не, наистина, аз откакто снимам с ND филтри... Много, вижда се драстична огромна, разлика. да. Защо се получава това? Така нареченото правило на 180 градуса снимане. Времето за затвора трябва да бъде 2 пъти колкото кадрите за секунда. В случая в момента снимам на 24. Трябва да бъде 1 към 48, 1 към 50 най-близкото. Стопа 1,50. 1 към 50, нали? Две. Всъщност може и да имам, защото снимам от телефона, пък той има доста финни. Да, има доста финни настройки. Да. Но камерата е 1 към 50. Да, говорим за консюмър камерите, иначе FX3 и FX30 естествено имат. Абсолютно. А това са продукшн камери, които... Да, това си е FX3 все пак е одобрена. И FX30 са камери одобрени от Netflix за филми. Да, ами това е. Пускам ви още малко биролчета от пътуването и ще направим включване по-късно. Сега по пътя засякохме един много готин човек. Hello. Hello. I'm Chris. I'm Chris also. Nice. You're Chris? Кръстю, but Chris. Okay, Chris. Easier for you. Yeah, на Stavros. гръцки е Христос, на мене. Yeah, I'm from Greece. I just met those two guys. They're actually too kind. And we gave each other a follow because we are both videography cinemators. You can see here DJ Action 3. I have a Mini 3 Pro drone in my backpack. Yeah. How many years you're doing this kind of stuff? For 3 years maybe. I started it because I wanted to, you know, capture some moments and to have it as a portfolio for my older me. So I was like, okay, I'm gonna lose them all, so I have to put them somewhere, and I put them in Instagram and YouTube and stuff like that. Yeah. I'll put the link in the description of this guy. Yeah, thank you. Thanks. Give him a look, give him a follow. I mean, thank you. He's cooking for sure. Color grading is the most important thing, I guess, because if you don't color grade your videos and photographies, they will not gonna seem cool. The equipment doesn't matter. You have to be creative, yeah, and Благодарим на Крис. Приятно ми беше. И на мене. Той даже знае български. Аз говоря малко български, но не съм много добре. Перфектен. Не съм перфектен, да. И за това. Приятна разходка. И на вас. Ти благодаря. Приятно вече се запознахме. Говорихме. Ще се следваме, ще се пишем ти реално. Do you live here? Do you live in Greece? I live in Greece, but I study physical education in Blagoevgrad. Oh, that's so that's this nice. is why I speak a little bit Bulgarian. We can then do something on together. The mountains. Yeah, of course. Or you can visit Greece. We can go there somewhere for camping. You do camping? Yes, I have a tent. 2-person tent. Nice. Yes. Yeah, I have. Okay, that'll be awesome. Yeah. Sure. Nice to meet you guys. It was a pleasure. Thank you. See you later. Yeah. See you later, guys. Bye-bye. Bye-bye. Peace. See you guys. Peace. И това беше момчето. Great attitude просто. Тук по планините всичките хора са и такива. Както заговорихме, в повечето случаи самата техника няма значение. Защо няма значение? Просто защото това е самбитова камера. Може да готвиш някакви неща с нея. В смисъл, много неща. Да. Затова е A7 III. Не е някоя друга камера. Това е A7 III, не е четворка, не е S3. Чиста тройка. С Sigma 2470. Това може да го бутна във видеото. Продължаваме! Става хора. Качихме една брутална пътека. Да, качихме. Първата част е там, където е лифта. Ето ни групичката, къде почивате е там. Те с чорапи. Знаеш какво чорапите може да... А ние всъщност, Юли, в крайна сметка, къде точно трябва да отидем?
Зад е този връх тук. И аз съм го фокусирал така. Зад е това да си фокусирал точно. Това отзаре. Зад малкия хълм има даже езеро. Едно от тези езера там в долината. Ама трудно. Ще го видим след малко. Да. И, както се казва, мисля тук да пусна първите дрон кадри и да видим какво ще се получи. След някакво време отново да се... Хора, седнахме, починахме, снимах някакви начални дрон кадри, които ще използвам естествено за видеото. И продължаваме нагоре. Его и най-стабилният. Най-стабилният, какво става? Всичко точно. Когато не е точно. Именно. Всичко е точно, когато не е точно. Хора, намерихме най-бруталното място за снимки ever. Ето. Сега ще отида там, ще пусна дрон, някой ма снима, ще отида и там, където е това момиче, ще пусна дрон и ще го пусна на орбит, да видим какво ще се случи. Но това място е уникално. И нека дрон монтажа започне сега! Хора, това беше края на първото клипче. Радвам се, че бяхте с мене. Там има хиляди хора, които чакат за лифта, но за жалост ние няма да се качваме на лифта, ние ще минем отново по фъни пътеката, както аз обичам да я наричам. Надявам се клипчето ви е харесало. Ще има още такива, със сигурност. Абонирайте се, харесайте и ще се видим в следващото. Peace!